Децата от детска градина Синчец, град Ботевград, донесоха коледния дух в областната администрация на Софийска област. Коледното дърво в областната администрация грейна, украсено с играчки, изработени от маниците от детските градини в Ботевград. По покана на областния управител Илян Тодоров и със съдействието на Сдружение Дива земя, те украсиха коледното дърво на администрацията с играчки, ръчно изработени от децата от детските градини. С голям ентусиазъм мълчуганите закичиха цветните топки на елхата. Най-вълнуващ беше моментът на запалване на светлините на дървото. Колко време ти на пъти трябваше да ми направиш тия три топки? Успя ли да един след обед? Да. Ама те са много хубави. С какво ги правихте? Знаеш ли какво използвам? Светило и... С някакъв плат. Моята си е моя. О, тя е като бомбонче. Е, тия двете са мои. И тези две, че са с глад. А как ги правихте? С какво? Я се подрежите за... А моята е... Ето тази. Тази. И учителките ви помагат да ги направите? Като човече. Аз си ги направих сама. Ти самичка ги направи. Госпожата малко и помогна. Вие помогнахте. Помогна ти за ето това поне, нали? Добре, и вътре какво има? За очичките не са перерейка. И тук ги лепите с лепилото. И тук този плат го лепите пак, нали? И после слагате въжето. Не, то само ти се лепи, то се е от... Да, отлепо съм се, но и се лепи. Ага, и си го залепваш, нали? Да. Браво на вас, много красиви топки сте направили. Другата година пак ще правите, нали? Да. Това е интересно и занимателно. Но то не иска да взеха ноги, защото нямаше време. Други години правили ли пак? Не, не сме правили никога. Това не е за първи път. И ви харесва да правите? Да. Ами да, той е интересно, занимателно и сега ще ви седат тук. Топчетата трябва да ги запечете хубаво, да не вземе да ги отвее вятъра, като има много сняг. Али ще го отвее. Да, хубаво ги закачете. Али ще го по-нагоре. Ами да няма като има сняг, нали, и като духа много вятър, да не вземе да паднат. Така по-навътре на клончето. От коя детска? От Синчец! Детска градина Синчец! От Ботевград! В Ботевград! И коя сега, коя група сте? Фокс! Предучилищна! Предучилищна! Ама! Фокс! Значи колко сте големи? В четвърта група! Да? Колко сте големи? Трета! На 6,5 сме вече! Аз съм 6,5! Yes. И ще ходите на училище скоро? Да! Да. А, подготвяте ли се добре в тези? Да! За да им благодари за топлината, която внесоха в администрацията, за старанието, с което те и връзниците им от града са изработили играчките и да им пожелая весело посрещане на Коледа и Нова година, областният управител подари лакомства на децата. Илян Тодоров им пожела още да бъдат здрави и щастливи, да имат безгрижно детство, но и да бъдат послушни, за да получат много подаръци за празниците. И кой друг да качи там? Кой друг? Дни по-късно се проведе и церемонията по връчването на годишните награди за най-добър кмет на годината в областната администрация на Софийска област. По време на тържеството по връчване на наградите в областната администрация на Софийска област се появиха и коледари, които пожелаха много здраве и благоденствие на областната администрация, както и на областния управител Илян Тодоров. Стига ми само мне, надигай, барем да ни та познавам, барем да ни та познавам, чия си мъри доште. Коледарите не пропуснаха и да сурвакат областния управител Илян Тодоров, както и кметовете в областта. Сурва, сурва година! Весела, весела година! Поживо, поздраво! Поживо, поздраво! До година! До година, до амина! Здраво!
Наградите, за които общо 12 от 22-мата кметове на областта бяха отличени с приз, бяха в 7 категории. Околна среда, инфраструктура и градска среда, здравеопазване, образование, култура, социални дейности, трансгранично и международно сътрудничество, спорт и младежки дейности, както и привлечени инвестиции. Приз за околна среда получава господин Андрей Иванов, кмет на община Драгоман. Благодаря за... Трябва ли да кажем? Заповядай. Уважаеми господин областен, госпожа областна, господин заместник областен, уважаеми колеги кметове, винаги, когато получаваш каквато и да е награда, е много приятно и тя със сигурност е заслужена. Въпреки, че парадоксалното е, че току-що с колегата от Елин Пелин проведохме един приятелски разговор и той ме разкритикува именно за проблеми с околната среда в община Драгоман. Явно тези проблеми си никнат като гъби. Може би затова е натежал и факта, нали, за тази награда, че ние успяхме така доста във време да си рекултивираме сметището и да направим някои подобрения и по малките населени места. В аванс на всички пожелавам весели коледно-новогодишни празници. Благодаря за сътрудничеството с областната управа и с всички останали колеги в София област. Да си пожелаем най-вече здраве и така, ако може, политиката на колегите кметове да бъде разбрана от техните поданици. Весели празници на всички! Да, аз в началото пропуснах. Нека, моля ви, който спечели наградата, той да се хвали защо я получава, не аз, нали, да го хваля. Така, следваща награда в категория инфраструктура и градска среда получава господин Румен Гунински, кмет на община Правец. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин заместник областен, господин секретар, уважаеми колеги, благодаря за наградата. Това е награда за успеха на общинска администрация Правец, така че аз не я приемам лично. Това е отборна награда, защото ние самички не можем да направим нищо. Благодаря за доброто сътрудничество с областната администрация. Надявам се, не се съмнявам, че се направи така ще бъде, защото, както каза господин областен управител, може би Софийска област да бъде пример за сътрудничество между общините и областната администрация. На колегите пожелавам 2018 година да бъде по-добра за българските общини и да сме живи и здрави преди всичко, весели коледни и новогодишни празници. Благодаря. Категория здравеопазване. Господин Иван Гавалюгов, кмет на община Ботевград. Благодаря. Уважаемо господин областен управител, уважаемо ръководство на областна администрация София област, уважаеми колеги кметове на общини в София област, разбира се, като всеки кмет му е приятно да получава някакви награди, защото това е все пак някаква оценка, аз съм убеден, че тя е обективна. Защо я получавам? Предполагам, че за усилията, които общинска администрация Ботевград положи за подобряване на здравеопазването в община Ботевград и най-малко средства, които вложихме, те са над 700 000 лева в подобряване на инфраструктурата. Не крия, че здравеопазването е един от най-сериозните проблеми не само за общините, а за държавата като цяло. И така, все повече навлизайки в естеството на работите на проблема, стигам до извода, че той не е само финансов. Както обикновено се оправдаваме с финансовия недостиг, считам, че имам много резерви с наличните средства, може да се предоставят много по-добри услуги. Надявам се всичките през следващата година да намерим правилния път към решаването на, може би, най-важния проблем, един от най-важните. Това е осигуряването на адекватно здравеопазване в нашите населени места и да намерим необходимите средства за подобряване на инфраструктурата в сферата на здравеопазването, подмяната на необходимото оборудване, така че да можем да предоставим на нашите жители адекватни услуги. Няма да коментирам за проблемите пред общинските болници, няколко са те в София област. Изключително тежка е ситуацията с общинските болници специално.
Считам, че с така доброто намерение и разбирането и от общинските съвети, и от общинската администрация може да се намерят необходимите средства, пак казвам, за да осигуряме адекватна услуга на нашите граждани. Пожелавам ви, разбира се, преди всичко да сте здрави, успешни, обичани, не само от вашите семейства, разбира се, от вашите съграждани, от жителите на вашите общини. Убеден съм, че всички ние полагаме немалко усилия. Разбира се, работата на кметовете обикновено не е достатъчно добре оценена, но никой от нас не е станал кмет, за да бъде уважаван и оценяван и да му благодарят ежедневно, а по-скоро за да решаваме проблемите на хората. Пожелавам и през следващата 2018 година да решим поне няколко проблема повече и важното е да не създадем нови проблеми. Пожелавам ви весело посрещане на Коледа и Нова година и успех през 2018 година. Категория здравеопазване има още една награда и тя е за господин Владимир Георгиев, кмет на община Самоков. Благодаря, господин Георгиев. Благодаря, сърдечно благодаря. Уважаеми господин областен управител, ръководство на София област, уважаеми колеги, изключително ми е приятно, че може и по този повод, разбира се, традиционно всяка година да ни събира тук в областна управа. На първо място искам на всички да ви пожелая много здраве, много смисъл във всичко това, което правиме, упование и дано намериме повече поводи и енергия за това, с което се занимаваме и, разбира се, да го правим по най-подходящия начин, че хората да го разбират. Сигурен съм, че всички кметове заслужават много награди, особено в тези тежки времена. Това, което Самоков може би е направил в здравеопазването, не е плод единствено и само на кмета, на Общинския съвет, но и на цялото ръководство на Общинската болница, на хората, защото Общинска болница Самоков може би е единствената или една от малкото в България, която няма никакви задължения. И се опитваме чрез нетрадиционни методи, практики и стажове да продължаваме в тази насока. Аз лично искам да ви пожелая, ние всички кметовете, така както тази година ще бъдат отличени ние, до година да бъдат отличени техните съседи, техните колеги кметове и ние да сме пример за едно обединение, защото всички хора се надяват точно това да видят пример от нас, от кметовете, от ръководителите. Искрено се надявам, така както всички ние сме убедени, че София област е пример, това да го разбират и управляващи, независимо които и да сте правителства, за да може, когато седнем на ни такива поводи, всички ние да се похвалиме какво ни е отпуснал Министерски съвет или какво сме спечели като програми, защото аз съм убеден, че всички тук, които сме, сме работохолици и го правим 24 часа в денонощието. Затова искрено ви желая здраве на вас, на семействата и на всички наши съграждани. Весели празници! Стигнахме до категория образование. Тук отново има две награди, но първата печели господин Трайко Младенов, кмет на община Костин Враг. Благодаря. Уважаеми господин областен управител, уважаеми заместник областни, уважаеми госпожо секретар, уважаеми колеги, има устойчивост и последователност. И миналата година община Костинброд спечели наградата в призът за образование като цяло. Тъй, че ние показваме, че работиме в правилната посока и в една от най-важните области. Онова, което и правителството казва, че образованието е с приоритет и гриф за сигурност за общината, за държавата, за регионите, за областите като цяло. Тъй, че изключително много труд, средства, енергия влагаме в сферата на образованието. Така както миналата година, така и тази. Едно училище вече е готово. Професионалната ни гимназия се реновира. До дни започваме още едно от училищата на територията на общината ни. Това правихме през предходните години, това правим и в момента. Отново подчертавам думи, които каза и министър-председателят, а именно образованието е най-важното нещо за държавата ни като цяло. Защото то ще спомогне утрешния ден да имаме едни активни, едни дейни граждани, едни хора с самочувствие, съзнание и умения, будни български граждани, будни европейци като цяло. Тъй, че благодаря за призванието, за признанието, благодаря за наградата. Не бях подготвен, защото искам да кажа едно нещо, господин областен.
Да, комисията е работила изключително целеустремно и целенасочено и ние не успяхме да разберем предварително нито кои ще са призьорите, нито в кои области като цяло. Тъй, че... Искаш вътрешна информация. Нямахме, тъй че не се знаеше и кой от колегите ни в каква област ще получи съответния приз. Благодаря на областна администрация за съвместната ни работа. Благодаря на целият екип на областна администрация. И искам да пожелая на всички колеги едно нещо, и то е онова, което не успяхте да направите тази година. Всички ние имаме определени обещания, определени обекти, които сме искали да направим, да ги направите другата година, да ги направите още по-хубави, още повече сърце и душа за гражданите на нашите общини. Отново казвам, образованието може да се равнява с сигурността на една държава. И трябва да се работи изключително много в тази посока. Благодаря ви. Следващия кмет, който получава пакет за образование, господин Алексей Песяков, кмет на община Челопек. Видя господин Кисяков, че така очуден беше, значи наистина информация не е излезна. Мога да гарантирам за това. Благодаря. Благодаря за приза, определено беше изненада за мене, тъй като аз имам доста високи критерии и все още не смятам, че съм постигнал това, което желая в образованието в моята община, но наистина благодаря за наградата. Това означава, че сте оценили усилията, които полагам, а не резултатите явно. Ще ми извините, че ще бъда кратък, но колегите преди мен изказаха всичко, което можеше да се каже, а пък аз от дълго време вече съм загубил желание да говоря много-много. Така че искам да ви пожелая здраве и късмет, защото имате ли здраве и късмет, всичко останало ще бъде наред. И разбира се, весели празници на всички вас. Благодаря. В категория социални дейности. Господин Радослав Асенов, кмет на община Годеч. Уважаеми господин областен управител, уважаеми дами и господа, благодаря за това признание. Това е благодарение на моя екип, който се грижи денонощно, така че социалните дейности в община Годеч да се организират, да се разрастват, така че да стигнем до възможно по-голям брой хора и да предлагаме повече услуги. Искам да пожелая на всички ви весело посрещане на тези хубави празници, да апелирам да има добра комуникация между нас, кметовете на Софийска област, както и досега, както и благодаря на областния управител, на заместниците, на главния секретар. Добрата комуникация между нас е много важна, за да бъде областта развиваща се, за да бъде областта винаги една крачка напред, според мен, от другите области. С което се гордеем, че сме част от Софийска област. Така че благодаря. Категория спорт и младежки дейности. Госпожа Цветанка Йотина, кмет на община Мирково. Дискриминация. Приятно ми. Благодаря. Уважаеми господин Тодоров, областен управител на София област, уважаемо ръководство на София област, благодаря ви първо за добрите взаимоотношения. След това ще благодаря за наградата. Наистина съм изненадана, не очаквах. И тя се дължи на работата на моя екип. Както казаха повечето от колегите, ние кметовете сме зависими от колектива, с който работим, така че благодарение на тях постигаме резултатите, които смятам, че не са лоши. Благодаря ви за добрата комуникация, за доброто отношение. Благодаря ви за това, че не работим в напрежение, което е много важно. И в навечерието на Рождество Христово искам на всички вас, а днеска и Игнажден, също много хубав празник. И хубаво е, че взимаме, а не даваме, защото така пише в поверието. Да ви пожелая много здраве, много щастие, успехи и нека по-често да бъдем заедно.
Нека така, както преди години имаше, редувахме се всеки месец. Даден кмет е домакин на една среща, така неофициално, обменяхме си информация, правехме си хубави вечери, обеди, просто беше наистина много хубаво. Искам, ако може, това нещо да го възстановим, защото ние имаме нужда да се виждаме. А тук, ако не е областта да ни събере, един си прати заместника, друг си прати секретара, трети не знам къде е отишъл. Бъдете така добри, дайте да се организираме и нека да се виждаме по-често. Аз като човек с по-голям житейски път искам да ви кажа, че живота е един миг и не си заслужава да го пропиляваме. Това, както е казал Стив Джобс, самолета за първа и втора класа каца по едно и също време. Така че не губете време, давайте по-младите, организирайте. Ако няма кой, Мирково ще бъде първия домакин и да сложим началото на едни такива срещи. Благодаря ви още един път, господин Тодоров. Весели празници за вас. В категория спорт и младежка дейност има още една награда и тя е на господин Калуян Илиев. Уважаеми господин Тодоров, уважаемо ръководство на София област, макар че не съм с най-спортната фигура, в момента получих награда. Тя се дължи на усилената работа през годината на администрацията ни, Фихтиман, за което искам да й благодаря. Направихме не малко спортни обекти през тази година в Фихтиман. Поставили сме си една амбициозна задача през следващите години, две от мандата, които остават, да направим с общински средства и арена Ихтиман, спортната ни зала. Така че това ще бъде едно така голямо предизвикателство пред целия екип. И аз мисля, че 2019 ще ви покажа на откриване. Така че искам още веднъж да благодаря за наградата. Господин Стоилков, съжалявам, че го няма. Той вече трета година ни сърба подред по парата в спорта, защото аз пък имам направен отбор на ветерани по футбол. Така че мъчиме се. Дай, за трета година подред сме първенци на София област. И винаги попадаме на бистришките тигри и там удряваме на камък. Така че пожелавам ви весело изкарване на празниците. Бъдете все така жизнени, усмихнати и здрави. И следващата година да се съберем пак в още по-голям формат. И последната награда, е привлечени инвестиции. То е ясно, разбира се, община Божурище, господин Георги Динов. Така, сега господин Димов вчера се научил как се връзва вратовръзки и днеска завърза моята. Иначе щях съм без вратовръзка. Това не е конфликт на интереси. Наистина, да, наградата беше решена много преди. Да, защото ако излезе на терена, ще кажат, кмета връзва вратовръзка, ето е наградата. Но то се вижда, че наистина има защо да вземем тая награда. Благодаря най-вече на моя екип, защото без тях сам човек не е за никъде. Не може да се оправи, не може да изпълнява задачите. Благодаря им от сърце. Благодаря на господин Тодоров, на неговите достойни заместници също, на госпожа Цанова, за това, че не делят кметовете от Софийска област, работят наравно за всички общини, показват го достойно, всеки един от вас го вижда. Виждате, резултатите в община Божурище са положителни. Смятам, че всеки един ден давам всичко от себе си да ги показвам, да ги надграждам. Това вече участие на лице. Предстоят ни много добри и качествени дела и обекти за откриване. Ще кана всички ви. И това е. Работа ни чака през новата година. Здраве, весело посрещане на Коледа, на нова година и да бъдем щастливи и сплотени всички заедно. Благодаря ви.